Така, така, точният адрес. И най-важното, спозгаме един път. Това е за утре сутрин. И сакът спра, там трябва да задължително ще отворя. Задължително ще отворя отзад и от двете врати. Дано да не ме срежат. Ако се е бавал с работници. Не е имал то, ще може да отворя. Трябва да дам и малко напред. Сега трябва да маневрирам. Ето я и бензиностанцията. Български няма. За жалост. И вече на 4К снимане, банда! Привет! Тук що ми даде Влади Михайлов наряд за товарене. Така, може да тръгнеш към фирма Simplay. Така, така, точния адрес. И най-важното, спозгаме един път. Товаря за утре сутрин. Така, аз вече намерих фирмата. Фирмата е точно преди Лондон М40. Точно така, имаме и запазено. Така, така, само да видим отново дали е всичко точно с адреса. Така. Така, сравняваме. 10, да, така е. Така е, точно, всичко е точно. Добре, аз мисля да отида тук. Това е сервис, но може и да се плаща с НАП. Да. Поигра така, не, нещо не ми харесва. Всичко наред ли е с тази камера? Да. Не знам, ще ходя до този сервис. Я имаме на колко километра е. То на милите. 50 минути, 40 мили. Да, мисля направо да ходя на там и утре ще ходя до товара. Си хвана някакво яко место. Я ви е горе-долу къде искам да спра. Така. Ще влезем от тук. Някъде на тези места ще спра. Добре, тръгвам. Настройвам камери. Въвеждам координатите. А да, часа е 3:30. Вече съм обработил видеото и в момента се качва. Да видим. Ще заредиш ли? Абе, качва се. Със сигурност, ето. 11%. Още няма заглавие, защото не съм му измислил. важно ми е да се качи. И сега, докато пътувам към паркинга, ще му измисля някакво заглавие. Това ми е най-трудно по принцип, озаглавяването на видеоклиповете. Понеко път допускам и грешки, извинявам се. По принцип много ме поправя клавиатурата и то става мазъл и аз после не го прочитам втори път. Какво да ви кажа? Майко, пъпки имам. Тинейджър. 1:58 чакам. За 1:58 успях да обработя видеото, да хапна нещо. И да полежа малко. И
даже и заваля дъжд. Тъй като Саша мога си почина. Да. Хартия. От тук не е кенет и не се държи хартия на стъкло. Ай, сега се качваме на М4-ката. Ще карам с 80, защото въобще не бързам. И без това, че няма да има какво да правя. Ще успея да си почина. Качих и видеото, което ви споменах в предишното видео от Google Map в TikTok. Отивайте да го видите. Може би до вечера още едно мога да кача. Една компилация направих с няколко клипа. Ще ги видите. Мазно, гадно стъкло. Дамон ми бяха чисти огледалата, сега ще станат на капки. Так, сега да го забавиме видеото. Да помислим. Те го нагласа, не знам. Опа, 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 превърта гуми, опа! Трябва да използвам от тези приложения с изкуствения интелект да ми измислях заглавия. Вече не ви дразни Томито. Да не кажете, че ви липсва. Кате па много ти го стана в тази кабина. Я да го пусна. Възигам се. Между другото, не знам дали знаете, воловото мога да му заключвам скоростите. Гледайте сега. Сега съм на 8-ма, заключена и сега додолу. Даже и мога да връщам скорост. Само че е така, сега съм на 12-та, отпускам гъста, давам минуса, заключвам на 11-та и газ. Сега съм на 11-та, заключваме. Просто натискам и давам 12-та. Общо, след това е това. Има, има челъмче. Има челън. Само че аз ще карам бавно. Да има икономия. Не. Виждате ли колко вали? Вали, вали извън. Е, защото е много път, разбира се.
поне сега ще ви бъде по-приятно, по-чист прозореца. Арама! Е, това да не са полицаи зад мене, е към жълт. Ме отбият са... Ме да ме отбият, ама ще ми направят интересно видеото. Или не е къде? Полиция ли, не знам, те са някакви шарени. Кара по мен, не ме изпреварва. Ще караме и по малко националче. Национал ваше има, сигурност. А, линейка вио, е? Сега много ще ми бъде интересно да видя дали ще има промяна в качеството. Доста... То трябва на телевизор май да се пробва, да не знам. Сега от телефона не знам дали ще има промяна. Всъщност пишете, ако гледате, от какво гледате, има ли промяна вече, след като снимам на 4K. Да продължавам ли да снимам, има и режим 10K, няма проблеми. Ще го пробваме. И следващия режим е реалити. Направо взимам всичките смена и така. Цикатувам. Доста време не съм слушал музика на камиона, предимно само на слушалките. Просто не ме кефи тази музика. Не казвам, че не е добре, но просто да я знам. Нито го свързвам с телефона, нито нищо. Музика ми се слуша, клип ще ни гледам. Това е. За миг даже и съм в дискотека, ако искате ми вярвайте. Повечето колеги се разминаваме, свиркат ми. Но в повечето случаи аз съм със слушалки и заради това не съм и обърнал внимание. Всъщност и по-често гледам подкаст или нещо такова. Или оставам телефона така. Или го оставам на километража и само отвърля по един поглед. Гледайте си, горите. Ще караме. Поне изпакна композицията. Топ. И сега като спра, там трябва да задължително ще отворя отзад и от двете врати. Дано да не ме срежат, защото там е опасно. Или да не ме източат поне. Това не знам какво ще стане, то без това, че нямам друг избор. Това ми е най- друг слаб. Няма много. Ай, на здраве.
Та вода взех от Франция. От Дюнкер, от магазина. Само студена ми харесва. Топла ли е ли хладка, въобще не ми харесва. Любимата вода ми е Девин. Става въпрос за България. Може и да имам още някоя шишенце в дъното. Трябва да погледна. Сега правя реклама на Девин. Представи си колко съм. Ама все пак е вода. Пишете в коментарите на вас, коя ви е любимата вода. Марка вода. Но пак ще минаваме през населени места и ще ви бъде интересно, а не да гледате магистрала. По-интересно ще ви бъде. Чак да не кажете, че рекламирам Кока-Кола. Сикс малко изкривя това, да си го изпрегна. То се движи, не гледайте. Там е ще равен. България 4 часа. Края на работния ден. Видеото как върви. Почти се е качил. Има около 20%. Имам 4 часа да го заглавя с нещо. Много е важно сега да не се подведа. Да не объркам пъти. И си иска. Но по някой път се разсееваш. Не може се да си концентрирам. Все пак не карам Формула 1 с 200-300. Разбирате ме, предполагам. Пускаме на автопилот. Много
уж населени места, то пак магистрала. Това е хубавото на Англия, че има много малко национали. Ама са и гадни националите. Тесни. Повечето английски камиони се слагат на оградалата ни допълнително за защита. Представете си колко често си удрат по медалата, за да се слагат такива неща. Камиона вече е на 17887 км. Имам доста нафта. Дано да няма поражение. Няма. Поне днес ще си почина, ама доста. Поне 10 часа ще спа. Минимум, максимум. Вчера ми беше немалко, като отдавна не съм снимал клипове и после започна да снимам, нямам търпение, не ми се спи даже. Наистина. Хрумват ми някакви идеи. За нови видеа. Горанов ми е писал, как така се намери, бе, брат? Това къде са ме снимали от Google. Как не аз се вина, нали се разминах с колата? Трябва си лук да не ги видиш. Става голяма камера нагоре. Ай, то си пише на колата, Google. Google Maps ли там, не знам какво пише точно. Заснехаме божурище, заснехаме и в Кости Брод. По принцип и с камиона, трябва да имам, ама не си запаметих местата, на които ме е хващало. И това е много голяма грешка. Ако бях си ги запаметил, бях си извадил координатите, сега щях да имам и няколко клипа и с камиона. Но само в момента, ако ме засече колата тук, ще си каза, аз го знам, бе, знам го къде е, ще се сета. Да, да, ще се сетиш аз. За месец 10 000 км. Какво ще се сета? Забравям го точно за няколко дни. Имаше някъде във Франция, преди Реймс ли беше нещо на четвърката. Нещо... Това бе, Франция беше. Точно къде, не знам. Няма значение. Оживена убивка, не е истина. Тук не бих смеял да остана за вечерта. Ще остана само шасито. И що ми се спи, бе? Извинявате. Скучен клип. Ева начин.
още малко до паркинга. Взимам тъпомато. Кой знае за къде ще товара? Дано да е за Испания. Дано да е за Испания, банда. Бандюги! Така, возим се. Имам още горе-долу месец до прибирането. Вълнувам се. Ще почина малко и после веднага пак влизам. Няма почивка много. Тук е хубаво на тези трицифрените магистралки, че има много отбивки. Това е най-хубавото в Англия. Не, има и много други хубави работи. Снапове. Сега ще ходим да платим паркинга заедно. Да видим как се плаща. И тя една машина, пише си номера. И е това. Малко се е бавал с работници. Защото с отворен прозорец на вас няма да ви е много приятно. Стават броени мили по магистралата. Чакай бе, бателате. Той Здравко е на път. Вече. Я да му звънна. Пак ми изгубил Wi-Fi. Що ми изключил Wi-Fi, бе, човек? Що изключиш Wi-Fi, бе, бълто? Изключвай Wi-Fi, бе, брат. Че малко да се зарежда. Я да звъннем на път Здравко, бе.
А, той говори. Даме Димитър Кролка. Да, защото аз пък се бях размал с тях в Германия, бе. В Германия там по... Нашите приятели бях се размал с нея. И... Не, аз трябва да се просто сега да видя. И случайно мине път, да не съм снимали някъде, път да видя аз. Да изда някой запис. Е, виждаш, той има такава вероятност, гледай. Къде се гоиш, бе, бате, Здравко? Нема, той говори. Си я намерил друга секта. Не звъни, не пише. Скоро и ще ме блокира. Нещо ми е обиден. Дано да звънна да го чуем. Той ще звънна, ама след като спра камерата. Познам, че ще спирам, направо ми се преспива. А никога не спа. На обед или когато и да е, само вечерта. Правилно талента ли взех? Ще видим. Звънна ми телефона банда и се наложи да прекъсна. Вече се качих на четворката. Имам 5-6 минути до бензиностанцията. И спирам. Паркираме. Отварям отзад вратите. Хваме да видим къде се плаща паркинга. И това ще бъде за днес. Ще видя колко време съм снимал това видео. Може да го оправя от днес за утре. Защото утре не знам колко ще бъде натоварен графика. И не знам дали ще мога да успея да кача видео. Това видео ще ме спаси в един ден. Да може да не оставате назад. Mercedes. Още ми се спява. Имам работа, храня гълъбите, ще бъде днес.
времето го сервиса. Има McDonald's, KFC, Shell, Starbucks, всичко. Много направо. Да видя в колко отваря фирмата. Знам към колко да тръгна утре. Ще бъде към 8. И половина местно време има време. Има места бол. Третия изход. Винаги ме фащат тези отвари. Вие как сте? Като моите опасти. Сега сме, следваме тапелите сервис. Тук сме наляво. Оживено тук. Гледам колко коли има. Това са потенциални кръци. Всички. Какво е спрял тук? Толкова рано да се е напълнила. Невъзможно.
Виж ме кой съм як. Трябва да си отворя вратите. Това ли ще мога? Това ще мога. Малко на чупчето. Ние ходим да видиме. О, има пчели. Да отворим вратите на ремаркета. Ще моля да отворим и двете. Поне ще маневрира малко. Я имам тоше, моля за хора. Трябва да дам и малко напред. Сега трябва да маневрирам. Другия вариант е да отворя само едната. Едната ги отворих. Регистрация това. Не, ще ги отвори и двете, защото така не ми е спокойно. Мога да отворим тази врата. О, така ще мога. Как крадат. И колегата е празен. Си остава катинарчето.
тоя румън е за... Ето така, хоп! Това ще бъде. Добре, ще остана чукчета малко. Ще бъде рано да приключвам. Сега да видим адрес. Пак ми се изключил интернета. Ще откача вече. Мили. Перфект. Фирмата ще затвори в 5. А, отваря в 9. Еми, супер. И така. Това ще бъде. Надявам се да не ме срежат и да не ме оберат. А, това е българин, а? Отивам да видя къде се плаща паркинга. Не знам, а камерата нека си мижи на 4K, да надявам се на записа да не излиза така. Ще видим как ще излезе. Тук е доста огромно. Има много неща. Като гледам. Сега ще намерим къде се плаща. Тук предполагаме за бусове. Може и да е и за камион, не знам. Ето я и бензиностанцията. Български няма. За жалост. Излиза си Дискордио номера за колко време, за 24 часа. Да. Сега колко часа ядам? Сега е 3 часа. До 3.12 на 24 часа. 6, има за 4 часа, за 6, за 8, за 15, за 24. Готово. Няма ваучери, няма нищо. Общо взето е това. Сега да ви разведа малко. Имам всеки морозини. Казино. KFC, McDonald's. Общо взето е това. Магазинче. Ще посета туалетната и после, не знам,
Ще прочета отзивите. Може да има някакви ваучери, ама не съм сигурен. Ето ви колетите. Платих паркинга. Това ще бъде за това видео, да мога да го обработя и да го кача за утре вечер. И за други ден ще разберете дали евентуално съм му ограбили. Ама аз ако нещо стане, ще го има това със сигурност в TikTok. Но да не се стига до там, дано. Да не се стига до там. Бъдете живи и здрави и се абонирайте за моя YouTube канал. Така страшно много ми помагате. До следващото видео, банда. Чао!